Така, здравейте хора, аз съм Алекс Делчев и днес снимам клип на моята лего колекция. Ще почнем поначално да разглобяваме, защото ще я купих днеска. И тук ще покажа. Има много части, има още части, които ще ви покажа после. Така, както виждате, първо ще почнем с един селянин. Ето тук, ето това. Чакайте да се намеся. Това. И тези пангащите му. Ето така. Те слагат така. Чакай само да помня така. Те се слагате така. Взимате после главата. Малко е така старичка. Ще от много време. Тя ми е първата лего. Това е първо легото, което се купих. Поначално май се кеф, нямаше по-други. Това са му ръцете. Тук, ето са му ръцете. Едната е бяла, защото я изгубих. Другата я изгубих. Да я наредим. Така. И както виждате, ще сложим и мечът. Това е мечът, ето. Чакайте. Ето. Това е първата нинджа. Ще оставям на страна. Следващата ще бъде Батман на металото. Неговите крака. Това, което е на Батман. Ръцете му, които са черни. И главата му. Няма да я покажа отпред, защото Батман е нали по-таинствен, ама шегувам се, ще покажа. Така изглежда. Слагаме главата. Така, после панталоните. Ръката. Тук е ръката. Другата ръка. Но преди главата трябва да сложим на металото, което се слага. Ако някой не знае, на металото се слага така. Слагаш едната дупчица върху главата. Е така. Ето. Е така. После другата дупчица върху главата. Е така. И после слагате главата. Да подпира. И е така стане на металото. И Батман го оставяме на страна. Вземе от Star Wars. Пак е с на метал. Този път него тяло е червено. Червени такива. Две червени ръце. Червена каска. Една черна глава, защото той е без лице от Star Wars. И изгубявам му лазерен меч, който ще сгубим и сега след малко, но първо да сложим гащите му. Ето така. После метал. Не, първо ръцете. Така. После другата ръка. После на металото. Главата. Така, ето, това е той. И маската. Ето. Виждате,
как стана. Но преди това ще сгубим и мечът. Мечът се сгубява е така. Малко е крив, защото... Ето от тук, ако някой не знае, така. Така и става меча. Едно го слагаме в ръчичката, че... Ето, стана. Слагаме го пред другите. Вземаме Кай. Кай. Това му е тялото. Панталоните. Гащите паскотва. Черните му ръце. Това. Мечовете. Главата. И маската. След да го сгубим набързо, ще ви го покажа. Трябва набързо да го сгубим, набързо. Вие знаете как се сглобява и без това. Тъй, че ще ви го сглобя и ще ви го покажа. Ето го. Това е той. Тук от по-близо. Сега ще сгубим още едно. Още това, което ще ви покажа сега. Трябва да се досетите какво е. Няма да се досетите. И после още едно, което ще го приготвя отстрани. Той е пак нинджа. И е син на цвят. Трябва да се досетите. А това е Капитан Америка. А това е Джей. Синята нинджа, ако някой не знае. Ето го. Първо ще сгубим Капитан Америка. И ще ви покажа как изглежда. Главата му. Ръката му. Другата му ръка. Извинете, хора. Представете. Малко съм болен. И сега е тъмно навънка. И аз съм сам вкъщи. Тя е на работа до 10:30. И ще мога да снимам клип колкото си искам. Така. Трябва само да се почти го сгубих. Само щита му остана да му сложа. И сме готови. Извинете. Готово. Това е Капитан Америка. Ето го от по-близо. Как изглежда. Щета в ръка. Бахти, ръката не може да се дигне направо. Ето, Америка същата. Другите. И време да сгубим Джей. И свършим с този клип. Ще остана 9 минути и 3 секунди. Така сгубим. Ще ви го покажа. Не под ръцете.
Ето, това е той. Ето как изглежда. Да, това е той. Ето, всички нинджи, които изгубихме. Зеленина, Батман, Star Wars, Кай, Капитан Америка, Джей. И така, и останаха тук 1, 2, 3 и 4 духчета. 3 човечета и 4 духчета. Така, надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, се абонирайте, оценявайте го и пишете коментари. И искам да познаете в коментарите какъв ще бъде следващият ми герой. Ако можете да. Ако не искате да пишете коментари, не дайте пишете. Но само набързо ще ви пусна. Оп. Така. И пишете в коментарите кой ще бъде. Тъй че, чао, чао!